Бе потвърдено решението от 4 февруари да се възобнови присъственото обучение на учениците от 5 до 12 клас по строго определен ред. От началото на следващия месец врати отново ще могат да отворят залите за фитнес, спорт, танци и за културни мероприятия, както и магазините в големите търговски центрове. Изминахме много дълъг път от началото на пандемията до днес. Резултатите, които постигнахме, са впечатляващи. Уроците, които трябваше да научим, вероятно не бяха научени и не са научени от всички, така че със сигурност няма да позволя да загубим постиженията и да предадем усилията на много хора. В тази връзка от началото на месец февруари ще отворят училищата и по-специално в системата на средното образование класовете от 5 до 12 клас. Това са 37,5% от системата на средното образование, тъй като в социалните мрежи се тиражират различни числа. Това е числото за системата на средното образование. Това са близо 200 000 български деца. Също така ще бъдат отхлабени мерките в системата на спорта и в системата на културата, като най-важните приоритетни за една държава области. След като наблюдаваме каква е тенденцията, след като видим, че нивата на заболяемост и на смъртност остават стабилни, чак тогава можем да говорим за разхлабване, което да бъде в следващите сектори. Ще бъдат предприети действия за издаване на заповед за задължително влизане с PCR-тест на територията на България на всички граждани от трети страни и Европейския съюз. По този начин ще се повиши сигурността на българските граждани по отношение на внасянето на новия вариант на коронавируса в страната.